Изложбата ви носи заглавието "Дантелини откровения". Жените по принцип крият своите тайни. Какво обягва на публиката и оставихте само за себе си? Да, откровения за мен и в хубавите, и в лоши моменти, и когато се чувствам ентусиазирана, и когато се чувствам тъжна, самотна, като че правенето на бижута ми дава едно успокоение, може би това е момента, в който разголвам себе си, и това са най-искрените моменти, които публиката едва ли би усетила, ако не са изпаднали в същото състояние, най-вероятно. Това са моите искрени моменти, дантелените моменти. Разбирам. Това е четвърта изложба за вас. Винаги сте много провокативна и нестандартна. Комбинацията е дантела, пластмаса. В живота каква е комбинацията, на която залагате? Интересен въпрос. Може би съм по-провокативна в творбите си и в начина си на изразяване в изкуството, отколкото самата аз като личност. Може би има моменти, когато съм много срамежлива, свенлива, по-скоро като цяло съм екстровертна личност, но имам и такива интровертни моменти, които може би трудно и аз мога да ги разбера, но не съм чак толкова авангардна, както когато творя и когато изразявам себе си чрез изкуството. Това е моят начин на смелост, на свобода, дава ми крила. Вие сте творец с много силно отношение към екологията. Какво е посланието на тази конкретна изложба? Че всяко нещо, дори материал, който обикновено смятаме за непотребен, ненужен, може да стане нещо, може да бъде претворен в нещо красиво, нещо уникално, нещо, което може да ни донесе радост за окото и наслада. Да, определено виждам от... Какви жени носят вашите украшения? Жени, може би много подобни на мене, с тези дантелени откровенности, които са по-скоро свенливи и раними, имат една нежност, и една неповторимост, която трудно може да бъде разбрана от широката публика. Разбирам. Какво ви вдъхновява? Казва, че бижутата имат магическо действие. Вярвате ли в добрата символика? Да, вярвам, защото всяко нещо, което го правя с най-добри чувства, с цялото си сърце, душа и влагам частица от моя позитивизъм, от моето настроение, от моята вяра в доброто, красивото, че наистина ще спаси света. Да. Това е моето Днес е рождения ви ден. Кой беше човек, който ви поздрави първи? Съпругът ми, с който се радвам, че в момента е тук, защото му се налага много да пътува. И от толкова много приятели, познати, бях поздравена, получих уникални пожелания, просълзих се многократно и се чувствам безкрайно щастлива, и за мен това е празник. Да бъда сред хора, които са мои сподвижници, които ми дават криле и ме карат да творя, да се развивам и все повече и повече да изразявам себе си. Какво вие сама си пожелахте, ако не е тайна? Да бъда здрава, да бъдат здрави всички хора, които обичам и уважавам, и щастливи да сме всички. Благодаря ви много. Благодаря ви.